Никой от твоите съпорници не би желая да го направи пред камерите. Първо няколко думи за мача. И твоето обяснение защо от ЦСКА не успя да спечели след като водеше 2-0 до 80-та минута. Какво да кажа, 2-0 водихме, изтървахме наш матч спечели. За 10 минути допуснахме два глупави гола, които в крайна сметка 2-0. Какво искаш да кажеш на феновете сега? Какво да им кажа? Има цяла пролет. Днеска дори да бяхме победили, пак трябваше пролета да бъдем настоятелни и 3 точки да решават чемпионата днес. Поемаш ли вината за първия гол на Лудогорец? Да, мисля, че ако бях изиграл по-добре ситуацията, да изчисти топката, бях наскоро си не можах да поема и отиде в техния нападател. Мисля, че и пред 2-0 нямаше да стане. Не трябваше ли ЦСКА да играе малко по-агресивно, за да покаже, че той трябва да бъде лидера и да си заслужи лидерството през полусезона? Мисля, че първото по време не беше перфектно, но второто малко се пребрахме назад. Не знам защо не ни бяха такива указания. Кирил Домусчиев излезе бесен от съдията и каза, че ако ЦСКА играе в Шампионска лига, него ще го е срам от този отбор на ЦСКА. Не мога да коментирам изказването на президента на Лудогорец. Тук феновете... До сега не съм играл в отбора, така че... Феновете също питаха дали този Хикс урежда повече Лудогорец или Левски. Кой го урежда? Дали този Хикс повече помага на Лудогорец или Левски в битката за титла? Не знам, но на нас не помага изобщо. Банто дори преди малко сподели пред феновете, че сте се скарали в съблекалията. Аз бях на допинг контрол.